Anybody. Cowards do that and that ain't you. You're better than that. Първо, какво е увереността? Увереността отново е действие. Нали, всичко тук се върти около действието. Ето нас, кои искаше да говорим за действие. Увереността е действие. Тя е като един мускул, който както на фитнеса отиваш и се помпаш, така и тя се помпа. И в последствие, ако не правиш нищо и не тренираш, и тя спада, нали? Става по-неуверен и ставате в себе си. Затова как да му напомпаме този мускул? Чрез действия. Първото нещо е да излизаш от зоната си на комфорт. Възможно най-често за някой от вас може да е некомфортно да заговорят непознато момиче. Това да е, то най-често е така, да е излизане от зоната на комфорт. Друго нещо е, може да е някакъв вид спорт или нещо по-екстремно. Може да е да скочите с бънджи, примерно. Нали? Но когато го направите, вие излизате от тази зона и по-скоро разширявате зоната си на комфорт. Ставате по-комфортни в повече неща, повече насоки. Както споменах, опознавате себе си по този начин, виждате какво значи да се справиш с непозната ситуация. Нали? Нещо, което до сега не си правил. Отиваш, правиш го, виждаш какво става и ти трябва да реагираш на момента, да се справиш с тази ситуация сега. Друг пример бърз, който се сещам, който е по-запознат, е гледал Саша, един много голям сваляч на световно ниво. Той е един от най-големите дори, който се занимава с това, което и ние правим. Беше тук на семинар по наша покана преди 2 години. И какво ме очуди в него, аз накрая му го казах, това, което най-ме впечатли в него, беше, че той нито ме познава, нито ме е виждал, нито нищо. Аз му писах някакъв имейл, той ми отговори, разбрахме се с няколко имейла, той да дойде до България, нали, че ще вземе еди какви си пари, казах му всички пари са за тебе, от нас организацията и покриваме разходите. И това, че нали, с един вид те водим тук, ще се промотираме, DVD-та раздавахме безплатно тогава на семинара, с наш преден семинар. Това беше за нас, нали? И шума около нас, естествено. И той дойде, дигна се до България, дойде без дори да знае дали съм истински или не го парзавам, нали? Просто не искаше да му запазвам в хотела, аз го питах. Слезе сам на летището, стигнал някакси до център, аз му звъня по едно време, той ми казва, тук пътувам седи кой си автобус, сега си намерих някакъв хостел, нали? Той изобщо не знае, няма предварително планове за нищо, идва и се справя с всяка една ситуация, поставя се в нея и просто се справя, той знае, че ще се справя. Това е именно увереността вече, нали? Когато се поставяш много такива ситуации непознати, ти почваш да вярваш на себе си и на живота, като цяло какви неща ще ти поднесе той следващи. Именно това е истинската увереност, затова трябва да се разширява зоната на комфорт и т.е. да излизате извън нея. Това също става като правим грешки. Това също става и като правим грешки. Значи тук съм го сложил това умишлено така директно, ясно, кратко. Прави грешки. Не се стремете да бъдете перфектни, а дори напротив, обратното, стремете се да правите някакви грешки умишлено. В комуникацията с жени, примерно, както си говорите с някаква мацка, познавате едва от някакви минути или секунди, съвсем скоро, пляснете, да речем, по задника, така, без още никакви намерения да сте доказали или не. Просто направете някаква грешка умишлено. Или дори най-тъпото може, нали, това вече е малко просташко, но може да си бръкнеш в носа, да изпробвайте нарочно. Да, може и да направиш така. Като вие се забавлявате с това, което правите искрено, и тя ще се забавлява със сигурност. Това е гарантирано. Ние сме стигнали до някакви крайности сериозни и сме го изпитали. Така се чувстваме доста по-комфортно след това, защото някакси познаваме и двете страни. Смисъл, да, пробвали сте успеха, но и неуспех. Се получава по-добре. Правите умишлена грешка, за да си създадете някаква по-трудна ситуация, от която после да се измъкнете и по този начин ви излизате много по-силен и уверен от преди, отколкото ако всичко си върви гладко и перфектно. Нали, бягайте от перфектността, тя е гадна, скучна. Аз мога да го кажа, тук е перфектен човек. Аз също бягам от нея и нарочно правя някакви грешки, да си правя по-интересни ситуации и се получава жестоко. Между другото, много е готово. Довършваш, започват до край.
като започнеш нещо, трябва да го изкарваш до край. Това е, което си го пише, кратко и ясно си. Просто по този начин се чувствате и вие по-пълноценни. Това доверие към себе си се подхранва, че съм си обещал нещо, направил съм го до край, не съм го зарязал, не ми е останал някъде в съзнанието да ме тормози. И много важно нещо, тук имахме голям проблем с това. Е това. Прилагането, което научим. Това е абсолютно задължително. Тоест, каквото тук сега сте научили, това ще ви го кажа накрая, но и сега, даже още сега, че сме на тази вълна, искам, каквото сте научили, с които ще се видим на другия семинар, повечето от вас тук, искам да прилагате максимално много от това, което сте научили за това време, за тази една седмица. Това с тичането, с всички тия неща. Нали, другия семинар ще е по-практически насочен, след него ще има много повече да прилагате. Но това е абсолютен закон, това е изключително важно във всяко нещо, което искаш да израстваш. Защо? Иначе какво става? Аз в началото бях забил много, точно защото не прилагах наученото. Чета една книга за езика на тяло и си казвам, вече познавам езика на тяло. Чакай сега да видя и примерно да прочета още една вече за процес цял на съблазняване на някакви жени. Чета цял процес, някакви схеми, интеграли, диаграми. И се чувствам супер. И в един момент си казвам, чакай, тия са пуснали един семинар, я да го изгледам и него и тогава вече ще ида и ще съм машина. Гледам семинар, 3 дни примерно ми изтичат очите и попадам на друга книга. Не мога да я пропусна. Просто преди да излезе, за да съм още по-добър, трябва да прочета и нея. И в един момент, ставаше една енциклопедия, която реално на практика нищо не прави. И така, сега дойде време за нашия финал. Може да сканирате, да цъкате, да ни харесвате, обаче за финал първо, за да ви накарам наистина да практикувате, искам да ви пусна едно последно наше клипче, след което ще ви кажа 2-3 прощални думи. One day consists of 86,400 seconds, each one containing countless options, possibilities, and decisions, of which only one can emerge. $86,400 seconds. This is one of them. One week consists of 604,800 seconds. One month, 2,629,746 seconds. One year, 31,556,926 seconds. One lifetime, 2,366,820,000 seconds. Each one containing countless options, possibilities, and decisions, of which only one can emerge. Each with the ability to create one life and erase another. One day consists of 86,400 seconds. This is one of them.